Аз даже искам да ви знам една тайна. Българска академия на науките има ли представители тук? Хора на възраст, професори има ли? Обещаха да издадат българско-английско диалектен речник. И то заради чужденците, които перфектно говорят български език, като дойдат в България, отидат в отделни региони и се връщат и казват: ничо не разбрахме. Аз самия пътувам за Хасково, щупи се кола. Качих се в рейс на стоп. Футболисти от Хасково паднали 4-1, обвиняваха вратара. О, ти опуши 4 гола! О, ти опуши 4 гола! Той отвърна, вика, ти ска ти я би, ти отни вкара ти 5. Отидох в Любимец. Актьори от Любимец играеха Хамлет. Излезе Хамлет от Любимец. Трябваше да каже to be or not to be, to be, не в to be, там да бъдеш или да не... Он не застана и изненада всички, като каза: дъл, ъл. Преведоха го дали или. Съкратен вариант, автора не е бил в залата. Плевен, Даге, японски професор с преводач на автогарата в Плевен. Нашият тръгна за баничка и се затри. 3 часа японеца, без да знае дума български, обикаля, накрая застана на гише информация и рече: рейс за Варна, Даге. Защото мамата ще ви Даге. Моя роден град Петриче го е завчера обрали детска градина, учителките звъннали на полицията. Те отвърнали: има бежанци по границата, оправете се самички. И учителките раздали на дечицата оръжие. На най-малкия 3-годишния Ваню се паднала последна пушка, крива смачкана от валяк. Детето издревало и казало: не ги сагам тая, госпожо, крива е. Тя отвърна: вземи го, бодало, ки пукаш от кеше. Банско. Леси. Преди 30 години банскали говореха такъв диалект, че едва се разбираха помежду си. Бяха като Ватикана. Сега обаче пияни англичани покориха Банско. И банскали говорят банско-английски, англичаните английско-бански. Ето, Пина банскалия сервитьор режеше бански старец. Знаете го това мезе, нали? Сега в механите заради англичаните е изписано Old Man from Basco. Един бански сервитьор реже веднъж. Англичанина пинално културен казва: thank you втори път, thank you трети път, thank you. Банскалията фърли ножа и рече: по-тенко си го нарежи ти и я не можем по-тенко. Пинал банскалия обясняваше на пинал англичани, който обича пирин по една, знае местността Кончето, отдолу големия казан, малкия казан. Нашия обясняваше на англичани: Литъл казани, биг казани, с много до гуща и си там. Две банскалийки на средна възраст се срещнаха на улицата и едната каза на друга: дека си пошла, чи да преко стрито, у маркето, че купим чикен да го турим у фриджидеро и че правим супа на внучетата. А ти, я чи до бейсмента да претакам зеле. Че правим капамоти, Джора утре има happy birthday to you. А другата вика: летос къдека че сте? У Анталия, all inclusive. Ястието без пара, само че се инджойваме. Изпирам с Банско. Бански овчар показа перфектен английски пред англичаните, като подкара стадото към пирин плейна и викна: нагоре, нагоре, fuck you, вашата мама! Ще завърши с диалекта, няма тая вечер да ви занимаваме само с това, но един дядо от Трън ме извика и каза: ела, тоджарче, ти каем на трънски с 3 изречения моята философия за живота. Влезеш у гору, вуци. Влезеш у село, айдуци.
Влезеш от църкво, светци. Излезеш отвънка, лъжци. Прибереш се дома, завиеш се, буй! Викам, какво е това, дедо? Бълки, бре, момче! Отвиеш се, муй! Гаго у живото!